Здравейте! Да, намираме се в масивите на господин Гогев в Кюстендилско, селото Валичево. Тук са изведени земеделски мероприятия, в които са включени продуктите на Лели. Продуктите на Лели заемат своето достойно място в програмата, която включва подхранване на ябълките. Включени са общо 5 продукта от гамата на Лели. Продуктите, които изцяло отговарят на изискванията на културата, продукти, които задоволяват нуждите на растенията, включая неблагоприятни климатични условия, замрази, интензивен растеж, формиране, наядряване на плода и озряване. Подхранването започнахме на пъпка на културата с продукт SoftGuard. Това е продукта, който подпомага физиологията на растението да тръгне активно да вегетира от една страна, от друга повишава здравината на самите клетки и намалява свободното съдържание на вода в междуклетъчното пространство. Това е продукта, който във висока степен подпомага културите срещу ниски пролетни замрази. Това е решението, SoftGuard. Вторият продукт, който употребяваме в културата, в фаза цъфтеж, това е продукта Alga 600. Това е продукта, който в състава си съдържа макро и микроелементи от една страна, продукта, който съдържа гамата от хормони на растежа, който подпомага цъфтеж от една страна и формиране на плода. Това е продукта, който съдържа органична част, която подобрява физиологията на растението, включително при неблагоприятни климатични условия. Трето пръскане беше изведено в формиране на плода с продукт Алгрин. Това е продукта, който отговаря за задържането на плода и за стартиране неговото наедряване. Следващото приложение след 2 седмици беше при наедряване на плода, включихме продукта Амика, който съдържа в състава си калций, аминокиселини и незначителна част азот. Това е продукта, който работи в синергизъм с пестициди за растителна защита, фунгициди и инсектициди, както изцяло останалата част от портфолиото на Лели. Те позволяват да бъдат смесвани, при което научно е доказано, че има във висока степен синергизъм или взаимното приложение на продуктите на Лели с компанията на пестициди увеличава ефекта от използването на пестицидите. Следващото приложение на масивите на господин Гогев ще включи продукта Кабор, който отговаря за самото наедряване, но и за самото съзряване на плода. Продукта съдържа в състава си бор, калий и калций. Това са елементите, които отговарят за транспорта на елементи към плодовете от една страна, от друга страна подобряват задържането на плода към летораста, благодарение на бора, и калция, който заздравява самия плод. Като цяло този продукт подпомага да подобрява качеството, повишава добива и съхранението на продуктите. Фирма Лели е компания, която вече близо 30 години стои на световният пазар. Компанията е световен лидер, първата десятка от национални компании, които се занимават с производство на биостимулатори. Това е компанията, която изцяло инвестира развойна и научна дейност, за да подобрява, за да прави нови неща, които отговарят изцяло на изискванията на културите, включая неблагоприятните климатични условия и подобряване физиологията на растенията за получаване на по-висок добив с по-високо качество в условия на стрес. Това е компанията, която култивира просперитет, която гарантира успех.